Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с кулинарното предаване на телевизия Плевен Спринт "Кулинарен междучасие", съвместна продукция с професионална гимназия по ресторантьорство, търговия и обслужване град Плевен. Аз съм Яна и ще ви запозная с една интересна рецепта, която произлиза от Франция – боле. Болето се приготвя от различни плодове, най-често цитруси, ягоди, портокали, също така и различни вина – бяло и червено, в зависимост от плода. Процедурата по приготвяне на болето е малко по-сложна, затова ще ви кажа някои важните части. Първо, плодовете ги ароматизираме с ароматни напитки като коняк, ром, калвадос или силно и сладко вино. След това ги оставяме да си пуснат сока. След това добавяме бяло вино и шампанско и изстудяваме за 1 час. За по-делнични дни можем да сменим шампанското с газирана вода. По принцип болето се сервира в дълбока купа или в сервиз за боле. Аз ще бъда с сервиз за боле. Той е съставен от голяма купа за приготвяне на напитката с капак, черпак, с който сервираме, и чаши в същия материал. Днес ще ви запозная с боле от ябълки и дюли. За 10 порции са ни необходими 5 ароматни ябълки, 1 дюла, 1 лимон, 1 сок от лимон, също така чаша и половина захар и бяло вино. Започваме като сме нарязали дюлата на малки парченца, за да могат да се консумират заедно с напитката. И пристъпваме като ги заливаме с горещ захарен сироп, който е направен от половин чаша вода и половин чаша захар. През това време, докато ни се накисва дюлата, ще пристъпим към нарязване на другите плодове. Започваме с ябълката. Първо нарязваме на дялчета и след което продължаваме да режим, като гледаме самите квадратчета да са възможно най-мънички, за да може да се консумират заедно с самата напитка. След ябълките ще нарежем лимон. Болето може да се приготвя от различни плодове, в зависимост от сезона. Може да се използват и дори и плодове от компот. Аз приготвям това боле от ябълки и дюли, защото е традиционно за сезон и двата плода могат да се намерят лесно. Ако нямате сервиза за боле или за по-красив външен вид, може да направите болето и в някакъв плод с по-дебела кора, като диня или пъпеш, като предварително го почистите от семето и махнете част от сърцевината. За по-приятен вкус, сърцевината я нарязваме и не на малки парченца и я добавяме в болето. Сега пристъпваме към нарязването на обелен лимон, пак на мънички парченца. Сега, след като прибавихме лимона, следва да посипем плодовете с 1 чайна чаша захар и вино. Похлупваме се с капака и оставяме за минимум 1 час в хладилника. След като ни е изтинала сместа, следва да добавим вече омекналите дюли. Лимоновия сок и вино. Остана само последната стъпка, която е газираната вода. Сега разбъркваме
И така полученото боле остава само да разпределим по чашите. Като взимаме и от плодовете, и от сока. Болето е подходящо да се поднася след хубав обяд или вечеря, или самостоятелно на следобедни партита. Боле от ябълки и дюли за 10 чаши. 5-6 ароматни ябълки, една дюля, един обелен и нарязан на купчета лимон, сокът от един лимон, чаша и половина захар, 2 литра бяло вино, лед. Това беше моята рецепта. Надявам се да ви хареса. Благодаря ви, че бяхте с нас. На здраве!